Здравейте! Днес ще ви покажа един опит със свещ. За целта ни е необходима кибрит или запалка, свещ и един буркан. Нека да започнем опита, като първо запалим свещта. Както виждате, свеща гори. Сега искате ли свеща да угасне, като използваме само този буркан? Нека да поставим буркана върху свеща. Както виждате, свеща постепенно започва да изгасва. Това се дължи поради факта, че когато свеща гори, се нуждае от кислород. А като поставихме буркана върху свеща, притокът на кислород спря и свеща угасна. Довиждане, надявам се да ви е харесало.